Дейността на Общинският фонд за асистирана репродукция и лечение на репродуктивни заболявания на семейства и лица, живеещи на семейни начала в община Враца, се извършва от Постоянната комисия по здравеопазване и социални дейности към Общински съвет Враца. По време на заседание са разгледани постъпилите заявления за финансово подпомагане. И предлагам Общински съвет Враца да даде съгласие за финансово подпомагане. Първо, лица подали заявление с входящ номер, цитиране входящия номер в размер на 2000 лева. Второ, лица подали заявление с входящ номер в размер на 2000 лева. Мотивите на комисията, че заявленията са представени всички изискуеми документи и кандидатските лица отговарят на поставените изисквания. След гласуване общинските съветници решиха финансово да бъдат подпомогнати двете семейства, живеещи на семейни начала за извършване на изследвания и дейности по асистирана репродукция при безплодие. Следва кметът да разпореди изплащане на сумите.